далечната 1998 година, октомври месец. Помня Юлиан Кисьов, който беше преди мене, и една малка стаечка, съответно Илия Казаларски, Марио ме приеха, като новобранец ми беше малко странно, но в последствие свикнах. И всичко ми беше трудно. Но при желание добро от моя страна се получаваха нещата. Най-трудно е комуникацията с някои колеги, примерно. Самата работа не ме притеснява, защото съм минал през всичките етапи и са ми напълно ясни трудности, с нови технологии и така нататък, но по принцип комуникацията в една фирма е нещо, което е най-важно. И за мен тя е от нещата, които могат да ме притеснат. Налагало ми се и да не се прибирам даже. Напоследък не толкова често, но преди години често. Тук в тази фирма не се виждам някъде по-различно или най-малкото не съм свикнал съда на бюро, дори да ми се предложи на този етап, но може би по-късно ще се наложи, защото вече обичам да пътувам и обичам движението. Най-голямата риба е много големи риби, но една от тях е 12 кг скат, примерно, ловен с харпун обаче, защото аз си гмуркам. Другата е шаран, пак 12 кг, по стечение на обстоятелствата. Специално за ската го фана в Черно море, ако някой пита къде е, тук е, на 8 метра дълбочина, той се полови на 4 метра отдолу, когато вече нямах въздух. Изтревата пуснах, не знам за някои хора, които ме слушат са, любители на животните, но без да иска го целих, едва ми излязох отгоре, той се беше закачил за харпуна. След 20-30 минути беше изваден на брега. Защото не смех да го фана с ръка, защото има един шип, който е доста опасен, ако те пробуде, неприятни последствия. И трябва да има екипност, да може да комуникация с колегите, да не се крие, да не просто най-важна комуникация и обиграност. В смисъл, всеки човек, някой не може никога да се сработи. Може би на другите им е трудно с мене. Някой път.